спокойно. Спокойно. Резки, резки удари. Спокойно. С приплъзване. Не спре, не спре. Силно, браво. Движи се. Да, добре. Не сляв. Заден, заден. Влизай вътре. Добре. Завърти се в полето. Сега. Давай. Позиция. Давай. Диги смело краката. Силно, силно. Александър Георгиев класа. Данил Стоянов Хенос. Предно коляно. Силно, силно. С предно коляно. Давай, давай, давай.